Тунг Сахур. Тунг е едно малко човече, което обичаше да си пее. Един ден полицаи дойдоха да го арестуват, защото той заселите го чуваха. И той изкрещя в районто: Филипс! Помощ! Изкарайте ме! Ама на италиански. Един ден италианците и Доналд Тръмп избягаха и отидоха в Марс и Луната. Половината свят се разделили, защото Тунг е останал, защото много крещи. Филипс! Чувал се от Луната и от Луната и от също така от Луната и от Марс. Те се изнесли от Луната и Марс и отишли чак в Плутон и не в Плутон, а в Италия, отново в света. Тунг са го премахнали и отиде отново в Луната. Там нищо не се чуваше и най-накрая целият свят беше щастлив. И Тунг и Брейнрод видеята. Всички изчезнаха, фановете и изчезнаха, останаха с много абонати. Всички останаха щастливи, пък другите ги пратиха в Луната. Чао! Президента на Америка каза: бай-бай! А няма да се видят отново. А пък Тунг каза отново на целия свят ще дойде. И изкрещя: Филипс! Много обича да вика и той не спира да вика пе и вика: Филипс! Президента на Америка вика: марш! Гоу! И после целият свят отиде в Америка и ги закара в Марс. Вече ги няма, всичките целият свят, от целия свят си заживяли щастливо, а пък Тунг и Бомбандиро Крокодило заживяли в Луната и гръмнали. Брейнрод видеята.